Искаш ли той да не може да спре да мисли за теб, да те търси, когато не си около него, да полудее по всяко твое движение? Първо, спри да си достъпна. Мъжете ценят това, което трябва да спечелят. Не отговаряй веднага. Не бъди винаги там. Когато те няма, той усеща и започва да те търси. Второ, създай мистерия. Не разкривай всичко наведнъж. Нека се чуди. Нека иска да те опознае повече. Трето, бъди магнетична, неудобна. Дай му емоция, а не комфорт. Смей се, бъди непредсказуема, бъди себе си. Той ще се пристрастява към усещането, не към думите. Четвърти, отдръпни се първа. Когато усещаш, че губиш контрол върху вниманието му, намали присъствието си. Не пиши по 100 съобщения на ден. Тишината ти ще го побърка. Пети. Бъди готова да си тръгнеш, истинската сила идва, когато той осъзнае, че можеш да изчезнеш. Когато няма гаранция, че ще останеш, той започва да те желае истински. Това е тайната, която кара мъжете да полудяват.